Искаме ова нещо да кажа. Значи, но сформиране управителен съвет на футболен клуб Спартак 19-18, които са от 5 члена, значи искам да ги запитате от колко години не са се занимавали с футбол. И обратното в нашия клуб ново сформиране. Така че хора, които не са и подкрепени от феновете, крайна сметка, нали това футбол е за... За феновете. За феновете, за мачка. Ако си тук така стане, прекъсвам заседанието и ще ви благодаря за присъствието тук. Това не означава, че като викам, ми сме прави. Поради същата причина, един клуб в лицето на Спартак 19-18, който има задължения, не мога точно да кажа, но не по-малко от 300 000 лева. Каква е перспективата в този клуб? Значи следващата стъпка трябва да бъде професионалния футбол. В момента са във Б. И тая стъпка може да стане само ако изчистиш тези задължения. С какво? Нито имат база, значи всичките имоти са в сдружение или там спортен комплекс Спартак. Спартак Варна 19-18 има един стадион, който е даден за 9 години с клауза в договора, с едномесечно предизвестие може да бъде прекратено от двете страни. Това ли е начинът и това е перспективата на цялата спартакизма? Значи, оставяме на вас, вие да си решите. Извинявам се, че съм разпълнуван, обаче то вече не се издържа. Благодаря ви много.